Специализирана телевизионна информация. Специализирано предаване за хора с увреден слух. Добър ден! Отделението по ушни, носни и гърлени болести при многопрофилната болница Свети Иван Рилски в Стара Загора стана първият извънстоличен център за кохлеарна имплантация. Инициатор и създател е началникът на отделението доцент Петър Руев. Аз имам интереси в тази област още от времето, когато специализирах в Германия през 1996 година, когато за първи път в университетската клиника в Вюрцбург видях една такава операция, извършена от професор Хелмс. И желанието ми да се занимавам с деца с слухови проблеми, както сами разбирате, е много отдавна. Всичките тези години аз съм участвал в редица специализации с желанието и амбицията един ден в Стара Загора да се извършват кохлеарни имплантации. Моите научни интереси бяха свързани с създаването и въвеждането на универсален неонатален слухов скрининг, който аз и моите колеги успяхме да въведем през 2000-та година. Ние установихме, че честотата на слуховите увреждания е същата, каквато се води за цяла Европа. Тоест 1 на 1000 деца се ражда глухо и има от 1 до 2 или 3 деца, които имат слухови проблеми на 1000 новородени. С постигнатото в началото на 2014 година най-високо равнище по оборудване и компетентност, ушното отделение започна извършването на тази сложна отохирургична операция в Стара Загора по договор с здравната каса. Практиката до този момент е всички деца с такива проблеми да се лекуват и рехабилитират в София, което за някои от тях е непосилна задача, т.е. да посещават центровете в София няколко пъти в месеца е от една страна е трудна, от друга страна е финансово обременяваща ситуация. Само един или само 2 центъра в България не са достатъчни за да се обхванат всички тези деца, защото броят на децата с кохлеарна имплантация непрекъснато расте и съответно необходимостта те да бъдат рехабилитирани също така расте. В един момент един такъв център, където, да речем, са извършвали множество такива кохлеарни имплантации, не би имал чисто физическата възможност да обслужват толкова голям брой деца. Затова всъщност идеята да се създаде един такъв център е по-скоро необходимост, отколкото желание на която и да е от страните, участващи в този процес. Ние прилагаме всички най-нови съвременни стандарти, които в момента са, така се каже, като консенсуси в тази област и имаме възможността да ги прилагаме, тъй като разполагаме и с необходимата апаратура и с необходимия персонал от хора, които са също обучени специално за извършване на този тип изследвания. Един отохирург не се създава за година-две, трябва да има поне 10 годишен опит като отохирург, за да може той да премине специално обучение, което пък да е насочено специално за извършване на такива сложни операции. В тази връзка ние имаме тесна колаборация с няколко центъра в Германия. През 2011 година професорите Датцер от град Бохум и Койчев от град Щутгарт, Германия, организираха първия курс по оперативна ушна хирургия за специалисти от болница Свети Иван Рилски. Сред тях е и доцент Петър Руев. В рамките на този курс той прави първата кохлеарна имплантация в Стара Загора.
Процеса на финансирането на този вид операция е, разбира се, сложен процес. Първо, защото самия имплант е доста скъп и всъщност здравната каса заплаща изцяло кохлеарният имплант след една определена процедура, която тя е огласила. Сключваме договор с доставчиците на кохлеи импланти и болницата закупува имплантите и след това всъщност здравната каса ги реимбурсира. Съществена роля в този процес се отрежда на следоперативната слухово-речева рехабилитация. В болницата е разкрит специален кабинет, в който имплантираните деца правят първи стъпки в развитието на говора и запознаването с света на звуците. Следващия. Добре. Това? Ючия. Аз как се казвам? Фани. Фан. Пъстък. Тък. Ще трябва да го оправим този. Добре. А това какво е? Яйце чупи. Счупено яйце. След като се приключи с операцията, следва един постоперативен период, в който се започва много сериозно работа с родителите и децата. Тогава идва моят момент. В момента на включване на импланта, виждала съм реакции, които са просто уникални. Това е най-щастливия момент за мен лично, като слухово-речеви рехабилитатор. Оттам нататък започва един много продължителен процес. Въвеждане на детето в света на чуващите. Защото да сложим имплант не означава, че детето чува. Това е един съвсем нов метод за слухопротезиране. Това не лекува глухотата. Децата са си глухи, но те започват да опознават заедно с мен в години напред звуковете, звуците, света на нас чуващите. Процес, който може да продължи между 3, 5, 7 години, в зависимост от това как детето се справя, каква нужда има, до каква степен родителите ми помагат. Тук една много сериозна екипна работа е необходима. Първо детска градина, училище. Ако детето посещава някакви извънкласни дейности, в целия този екип основна роля е на семейството. Защото аз виждам детето 2-3 пъти седмично. Провеждаме уроците, давам основата, но в къщите трябва да продължат да работят. Това да се сложи само имплант и да се смята, че детето ще чува, това реално не се случва. Никол дойде при мен с заявка да започнем да се обучаваме, тъй като бяха установили нарушение на слуха. Двамата родители бяха много амбицирани и желаяха тяхното дете да започне да говори. Едни изключителни родители, на които мога да разчитам по всякакъв начин. Решението да се имплантира го взехме заедно. След като мина процеса, в смисъл самата операция, продължихме работата си. До ден днешен тя не пропуска да идва всяка седмица и мисля, че за година и половина постигнахме невероятни резултати. Тя много добре се справя. На моменти имаме леки затруднения с повече с учебния процес, но в общи линии за социализацията тя на 100% е социализирана в детската градина. Щастлива съм, че трудната част е зад гърба ни и съм наистина много щастлива, че детето дава толкова добри резултати. Наистина е страхотно да чуеш детето си да ти казва: мамо, обичам те. Благодарна съм на всички, които направиха това възможно.